Добре хора, аз съм Скамастър БГ и днес снимаме трети епизод на Sword and Sandals 2. И както видите, днес е ден трети. Колко пари имахме? 269. И да тръгнем към дуелите. О, вижте, орнамент е друг. Да видим стация. 172 арма, имам 100 пъти по-добър арма от него. Max Damage повече, стоености повече, Strange имам повече, Ability имам повече, атаки имам наравно, Defense той има повече. Това не знам, много бил. Той е много бил. Ще го бием хората много. И да сме бая парички вече са и вижте по колко взимаме по 1484. Но той има 1000 пъти по-добър от нашия. Не знам, па може да бием. Го бием, бе. Ара да уили. Но чакате. 83, 60, да стане добър. Вижте. Колко пари взехме хора? 3074. Взимем тази каска. Но вече станахме много опит. Добре. Вижте само колко армари имаме. 192 ще и да кажа 1000, вау. То много бърз тия бързо ходки, бе. Но това човек нещо много е. Чакай да го сейвам на всеки случай да не умрем. И така като гледах миналия епизод, видях, че съм го пропуснал. Но той струва много много пари. Вижте само колко, 9800. Чакай бе, не. Забравя си го сейвам. И вече като си го сейвам, трябва да дам много пари. Много добре, много добре. Почваме турнамента. И трябва да играем срещу Майор Бор, Фристон, Хелман, Галакси, Дасфиен, The Evil Ninja, последния. Ninja, да бъде добър отговор. Стат. Има шанс. Това не го снимай. Просто го точно с вода. Како што да
Айде умри, бе. Една изкопана. Умри. Аз стига, ти базика с мене. Умри. И сега ще играем също Хелман Хорър. Той прасе. Rip me. Sword. Нищо хора, нищо не. Няма да можем. Да, хора, това беше последния епизод на Sword Dance Sandals 2. Надявам се да ви е харесал. Предете с тази канал и ще се видим за следващото видео.